20 години и кусур, ако си представите тръбата за газ от Русия до България, си я представете на три места с по една порта, по една вратичка. Това са три посредника. Минаваш през едната вратичка, взимат се едни пари. Минаваш, щом и през другата вратичка, и другия взима едни пари. Минаваш през третата вратичка и третия взима едни пари, които четвъртия потребителя на газ България плаща. Е, това заварихме в преноса на газ. Това беха сътворили колегите от БСП за тези 20 години. Ако сметнеш на година тези три посредника печелеха към 300 милиона, за 20 години към 6 милиарда. Нали така, Горан? И как няма да имаш заплати за карикатуристи, за вестникари? И той, къде ти го е взел? И вместо да сложи три наши посредника, защото и два за ми предлага. Просто, какво, не искаме да имаме посредници за газ, държавата и ние. Толкова са. Русия и България. В момента ние имаме от най-евтиния газ. Те, които имат по-скъп, го получават от друго место. От техен проблем. Нашия е най-евтин. Е, как ще ги обичат тези? Да им вземеш такива пари и да ги дадеш на държавата. И затова имаме 4,5 милиарда повече приходи. Така че не мога да не го спестя. Колко ще са?